Благодаря ти, Пипи. Заповядай насам. Здравей, малък Мук. Ще се представиш ли? Здравейте, аз съм малки Амук. Аз съм царски вестоносец. Съм най-бързият човек в света. Мога да намена всички вас с моите чехли, защото са вълшебни. Искате ли да опитате? Искам, аз после ще се набягам с тебе. Добре, първо да представя една героиня от една приказка. Аплодисменти за Баба Яга. Здравейте, деца! Познахте ли ме? Да, аз съм Баба Ви Яга, която сън не е заспала. Ако не изяде някой от вас, вие слушате ли? А вие? Добре, щом слушате, няма да ви ям. Там виждам едно непослушно дете. Ще отида да проверя, но пак ще се върна. А през това време ви оставам с Пинокио. Ха-ха-ха! Здравей, Пинокио. Заповядай. Цял живот баща ни прави дървени играчки и носи щастие на хората. Една нощ в работилницата му влезе синята фея и ми даде живот. На мен, Пинокио, най-новата дървена играчка. Тя ми обеща, че бъде ли смел, честен и добър, ще ме превърне в истинско момче от плът и кръв. Аплодисменти за Пинокио! Виждам тук житената питка, която е от едноименната приказка Житената питка. Здравей, питчице, как си? Добре съм, здравейте. Трябва да ви кажа, че аз съм житената питка. Аз съм такава хубавица и истинска умница. Търкаляла съм целия свят. Срещала съм вълка, зайка, срещала съм дори моя приятел Супермен. Ето го и него. Здравей, Супермен, заповядай. Нека да те видим и теб. Аз съм Супермен. Силен съм и смел. Няма нощ, няма ден. Търся истината и в плен. Злото аз ще сложа, справедливо ще положа. Вяра и надежда да тържествуват, любов и красота да царуват. На нашата родна планета Земя. Пазете хора, приветствайте с доброта. А сега виждам едно прекрасно момиченце. Заповядай, фея Габриела, заповядай при нас.